Здравейте всички, това е първото ми видео, вече се касае, разбира се, но все още не знам какво да е първото видео. Просто това няма да е кратко видео да ви кажа, само че ви кажа как се казва, но има и такива работи, мисля. А пък следващото видео, ако се абонирате, разбира се, ще направя. Така. Аз съм Димитринка Камберова Паскова. На 9 съм и съм в Италия. Майка ми се казва Митка, баща ми Камбер, имам си брат Павлин, имам си сестра Дана. Имам си баба, тя се казва като мен Димитринка, има и дядо, както се казва Паско. Паско. Имам и чичо, лелето. Както ми се казва Чинго. И другото ми чичо се казва Исус. Милета ми Сузана, Беза, Христина и Айшето, Манчето. Имам много братовчети. Добре. Искате още за братовчетите ми, просто написате долу в коментарите. Искам. Добре. Казах чао.